Община Тунджа започва ремонт на общинския път Тенево-Маомир, железопътна гара Тенево-Генерал Инзово. Е избран изпълнителя за най-големия пътен обект на територията на общината, който предстои да се изпълнява със специално постановление на Министерски съвет от миналата година, а именно участъка от нашата четвъртокласна мрежа между гара Тенево и Генерала Инзово тече срок за обжалване, който е до 27 юли. За целия участък с дължина малко над 6,2 км са необходими 5,5 милиона лева. Финансирането се прави на два транша от Министерството на регионалното развитие и благоустройството.